едно младо пчелно семейство, отделило се, се засели за 2 дни на клон на този смърч, който виждате пред нас. Тогава ние реагирахме бързо, донесохме един малък кошер, т.е. наречената клопка, поставихме я върху козирката на главният вход на нашето училище, което се намира в непосредствена близост до място, където беше роякът, но това изчезна и не успя да се засели. Ние сложихме един специален субстрат, етерично масло от лимона на трева, за да привлечем евентуално майката, за да се засели тя в този кошер. Поставихме захарен сироп, пчелни пити, изградени с восък, за да можем да създадем максимално добри условия за заселване на пчелното семейство, което изчезна, т.е. беше някъде наоколо. И това, което констатирахме днес, е, че наистина сме се увенчали с успех, а именно пчелното семейство се е заселило за наша радост, което означава, това ще бъде второто пчелно семейство на Увекинт. Както виждате, роякът, който се опитахме да уловим от няколко седмици, вече е тук и се е заселил в клопката, която сме поставили. Трябва да им сложим утре нови рамки за изграждане и може би малко захарен сироп, за да подсилим сторежът на пчелните пити. Виждате тук отдолу под капака, също има едно завидно количество пчелички. От тук нататък ще чакам още няколко дни, докато то свикне с своята нов дом, като кошер. И след това ще преместим, разбира се, кошерът с малото семейство, ще го преместим на нашия пчелин в село Лозен, тук в град София, за да можем да го преместим съответно в последствие в по-голям кошер, в който да доразвием нашето пчелно семейство. Това пък е хубава задача, защото в последващите няколко седмици децата ще бъдат ангажирани с подготвянето, боядистването и изрисуването на вторият увекински кошер, кошер номер 2.